Казвам се Милко Илиев и съм треньор по плуване в Национален спортен клуб Олимп. Развивам две направления – състезателно плуване и плуване за здраве с деца и възрастни. Най-важните умения, които се придобиват по време на обучението, са добиването на нови двигателни навици, развитие и усъвършенстване на координационните способности и техниката на плуване. С по-напредналите работим за запазване на правилната техника на плуване, дори при настъпване на умора. Качествата, които искам да притежават пловците, които тренират при мен, са целеустременост, дисциплинираност, воля, психическа устойчивост по време на състезание. Целите в краткосрочен план са спортно усъвършенстване и достойно представяне на състезания. В дългосрочен план целта е участие и високи постижения на олимпийски и световни форуми. Извън басейна целя да придам допълнителна стойност на децата като дисциплинираност, отговорност, самостоятелност, увереност, възпитание в морални и нравствени ценности. За мен работата в Национален спортен клуб Олимп е на първо място отговорност, престиж, удоволствие от екипната работа с спортните специалисти, удовлетвореност от постигнатите резултати.